Здравейте пичове и добре дошли в това видео. Днес при мен имам един светещ телефон, който нямам търпение да ви покажа. Това е Notting Phone 2. Notting Phone 2 е вторият телефон на марката Notting, която е сравнително нова на пазара, но въпреки това те успяха доста бързо да се наложат и да се различат от тълпата, точно заради готвените им продукти, които са различни от това, което в момента се предлага на пазара. Вече освен смартфоните, те предлагат и слушалки, които също са с такава. Полупрозрачна тематика. Нека първо видим външния вид на Нотин фонд двойката, защото тук има много интересни неща, на които трябва да обърнем внимание. Да започнем с гърба. Защото да, той е полупрозрачен, но освен това имаме и LED осветление, което може да се използва за страшно много неща. Малко по-късно ще поговоря за повечето функции, които може да използвате с това осветление отзад. То не е просто за красота. Пък ви отдолу в коментарите ще напишете дали бихте използвали някой от тях и защо. Това е така нареченият Glyph Interface. И тук разликата в гърба спрямо старият Noting Phone е, че там имахме изцяло прав гръб, докато сега стъклото е заоблено и е доста по-удобен в ръката, когато искате да го хванете. Ако трябва да го сравняваме с някой друг телефон като размери, може би 15 Pro Max би бил добро сравнение, защото двата смартфона се усещат гордо. По същия начин в ръката. Отстрани имаме метална рамка с много интересни чертички, които са добавили за детайл. Също така, power бутон от отясно и два бутона за звука от лявата страна. Но доста удобно място са поставени бутоните, поне за моята ръка. Да се насочим в предната част на телефона където е нашия дисплей, естествено, който е с 120 Hz refresh rate, HDR и също така до 1600 нита яркост. Доста ярък дори в най-слънчевите дни. Резолюцията е 1080 на 2412 пиксела, като цяло доста мазно се усеща абсолютно всеки път, когато скролваме. По принцип телефона идва директно с протектор, който е сложен върху дисплея, когато го извадите от кутията. Нещо готино, което Nothing са включили, но пък за сметка на това протектора не е от някакво впечатляващо качество и буквално след Две седмици използване ще започне да се появяват дръскотини по него, допълнително предпазване, но може би докато си вземете просто хубав протектор отпред на дисплея. Това е лично моят съвет. Иначе по-дисплея също така имаме и сензор за пръстови отпечатъци. Можем да отключваме телефона и лицево също така, селфи камера отпред, която е дискретно поставена по средата на екрана горе с 32 мегапиксела, и може би тук няма да е лошо да отидем при камерите. Ето няколко селфита, които направих с Nothing Phone и между другото селфитата се получават доста добре, имат доста детайл в тях. Dynamic Range обаче е малко проблем, ако имате доста ярко небе отзад, може би ще бъде изпържено в някои ситуации. Ето тук сега е един тест от селфи видеото, за да видите как изглежда. Сега е едно тестче на предната камера, селфи видео, като тук сме лимитирани до Full HD 60 кадъра в секунда, но така на телефона, като го гледам, изглежда доста прилично. Трябва да видим на голям екран как ще изглежда. Отзад камерите, които имаме са 50 мегапикселова главна камера и 50 мегапикселова ултраширока камера. Ето и няколко снимки от тях, които успях да направя навън. Направих и снимки от студиото, където е доста по-тъмно, за да видите как се справя телефона на ниска светлина. И ето ви тук сега един влог тест. Обичам да правя влог тест с всеки един смартфон. И между другото съм доста доволен от качеството. 4K, 60 кадъра в секунда. Вижте как изглежда видеото. Сега ще направим един влог тест с главната задна камера на телефона като максимум като качество имаме 4 k 60 кадъра в секунда, може да видите и микрофона, имаме малко вятър в момента и също така обърнете внимание и на стабилизацията, защото в момента ходя с нормална скорост, така че не би трябвало да бъде чак такъв проблем. При хубаво осветение главната камера има потенциал да снима много добри видеа. Снимките обаче имам чувство, че им липсва Dynamic Range дори с главната камера. Особено на снимките, в които виждате небето и сгарайте, забележете как сгарайте са доста по-тъмни, отколкото трябва. Да, беше мрачен ден, но въпреки това а, трябваше да цъкна върху небето, за да може да имам правилна експозиция и то да не е изцяло бяло. Тук не мога да кажа обаче, че камерите са главният фокус на този телефон. Ако бяха, може би щеше да има още една допълнителна камера или телефона щеше да бъде доста по-скъп, защото Nothing Phone е буквално на половин цена от един флагшип Android телефон. И въпреки това, вътре са го оборудвали с Snapdragon 8 Plus Gen 1, който не е най-новият флагшип процесор, но е миналогодишният флагшип процесор, който се справя много добре в всякакви натоварващи задачи, включително и в гейминг. Nothing Phone 2-ката има няколко различни варианта за storage, 128 гигабайта, 256 и 512 и също така можете да избирате между 8 гигабайтов модел като RAM памет и 12 гигабайтов модел. За съжаление тук нямаме слот за карта памет, просто трябва да изберете модел, който е с повече памет, ако се нуждаете от повече снимки и повече видео и като цяло смятате да използвате телефона си за 3, 4 и повече години. Отиваме към батерията, където аз може би останах най-доволен от всичко, може би защото другия телефон, който използвам ежедневно, iPhone 14 Pro, който също не е с лоша батерия просто не издържа толкова колкото Nothing Phone тук. Имаме 4700 мАч батерия с 45 ватово зареждане максимално, което от 0 до 100% ще ви заради телефона за около час. Да, не чак толкова бързо, но пък за сметка на това батерията издържа страшно много. Буквално 3-4 дни може да ви издържи, ако не го използвате с толкова натоварващи приложения, а пък ако го използвате нон-стоп по цял ден, два дни плътно ще ви издържи, което е наистина много добре. И освен това, зареждане, което е 45W, получаваме и бежично зареждане до 15W, което естествено е по-бавно, както можете да се усетите. Но имаме и обратно бежично зареждане за други устройства, като слушалки и смартфони. Случайно, ако някой ваш приятел му е паднал батерията, можете да го заредите бежично с гърба на този телефон. Да, там е лимитирано до 5W зареждането, но все пак може да свърши работа в някакви ситуации, когато някой просто трябва да звъне или да се прибере вкъщи и смятам, че това е много яка функция, която всеки смартфон трябва да има, а пък да не говорим за слушалките, ако нямате батерия на слушалките и сте излезли навън, просто няма как да ги заредите по друг начин, стига да имат бежично зареждане, слагате ги на гърба на телефона, буквално за 15 минути и ще можете да ги заредите достатъчно, че да слушате музика известно време, ако имате повече време, съм спокойно можете да ги заредите и на 100%. Сега ще ви кажа някои различни неща, за които можете да използвате Glyph интерфейса. На елементарното нещо всеки е път, когато включвате телефона да ви се зарежда. Долните ни ви показват на колко процента е. Просто ви го изобразява това нещо, не ви пише процентно. Когато лецветнината е запълнена догоре, знаете, че телефона е зареден на 100%. Друго нещо, с което аз пробвах глиф интерфейса е да снимам видео на тъмно. Знаете, че смартфоните по принцип ви дават възможността да си включите светкавицата, когато снимате на тъмно и все пак да се вижда нещо. Но тук имате и възможността да включите глиф интерфейса, който е доста по-мека светлина от светкавицата и в някои ситуации може да ви свърши по-добра работа от нея. Друго готино нещо, което може би ще ви бъде полезно е това, че можете да си пуснете таймер и той да е изобразен отзад на гърба. По този начин да не се налага да гледате дисплея на телефона, просто гърба на телефона и през това време да си вършите задачите. Оп, снимка без искам. Освен това, лед светените отзад могат да ви показват известия и да ги настроите така, че да светят в синхрон с рингтонови. Освен това, даже можете да си направите собствен рингтон с собствено осветление на глиф. Интерфейса има специално приложение за това и аз даже се заиграх с него и започнах да си правя нещо като битчета. също така в държавите, в които има Юбър, за съжаление България не е една от тях. Можете да си следите вашия шофьор, кога ще пристигне до вас, само единствено с гръба на телефона, просто можете да гледате интерфейса отзад и когато той се запълни, шофьора е стигнал пред къщата ви или апартамента ви и директно можете да слизате и да пътувате. Има още някои неща, за които можете да го използвате, но това са главните по-важни, които на мен са ми направили впечатление. Тук идва момента обаче, в който някои от вас ще се питат това гимик ли е. Какво означава гимик? Гимик означава тази функция да се сложи, защото уше е много готина и полезна, но в крайна сметка да се оказва, че това е просто нещо, което изглежда готино, но не е чак толкова полезно. Това означава гимик, но дали това тук е гимик? Много хора в интернет казват, че е, но според мен лично не е гимик това, защото много зависи какъв човек сте. Ако сте някой, който не иска да си гледа през 5 минути телефона и да не се занимава с нотификейшени, просто да му светне една светлинка отзад и да види, ако някой му е писал, може би може да се възползват от глиф интернет интерфейса също за снимки, за видео на тъмно, когато снимате отблизо някой, вади доста мека светлина, изглеждат добре снимките, не е като с светкавица. Знаете, светкавицата наистина е много остра, много ярка и понякога снимките стават просто много грубо осветени. Повечето от тези екстри на глиф интерфейса за мен не са чак толкова логични, защото не бих си държал телефона с екрана надолу. Бих държал телефона с екрана нагоре. Макар че ако имам Нотингфон, може би ще правя точно обратното, за да се възползвам от тези функции и да не стоя чак толкова много на смартфона. Аз го виждам като такава функция това и за това не смятам, че е гимик. Да поговорим малко за интерфейса на Nothing Phone 2 Тук имаме Android 13, но Nothing са си сложили тяхното скинче отгоре, Nothing OS. Аз се кефа повече на минималистични дизайни, не обичам всичко да ми е супер цветно, ярко и бомбонесто, както на повечето Android телефони. И смятам, че това е още едно нещо, което отличава Nothing phone -а от тълпата. Защото тук първо, че имаме готини функции, които са включени допълнително от Notting като яки уиджети, които дори можете на локскрина да си изкарате, да си увеличавате и намалявате иконки на хомскрина, всякакви заигравки с този глиф интерфейс, като съм сигурен, че в бъдеще, ако Nothing продължават да правят такива телефони, ще има все повече и повече приложения, които да работят добре с тези светени отзад. Костомизирането на интерфейса също е доста приятно направено. Имаме готини лоупейпери, които са така по-монохромни, черно-бели и освен това имаме опцията да си направим повечето икон черно-бели. За съжаление има приложения, които просто не искат да бъдат черно-бели. Например на Instagram иконката много ме дразни колко е цветна на фона на всички останали черно-бели минималистични иконки. Това нещо обаче можете да го заобиколите, като си изтеглите още пакети с иконки, които много от тях са направени в стила на нотинг. Веднага когато влезем тук в менюто за допълнително иконки, имаме страшно много такива, които са направени специално за този телефон и изглеждат много добре, точно с визията на нотинг. За кого обаче е направен нотинг фон двойката. Според мен за хора, които искат Android смартфон, но да бъде различен от всичко останало, което в момента се предлага на пазара хора, които искат нещо малко по-изчистено, нещо, което когато го погледнеш веднага да разпознаеш какво е, но не мисля, че това са единствените причини. Смятам, че Nothing Phone е много добър за хора, които искат да дадат не чак толкова много пари за флагшип телефон, който струва до 2500-3000 лева, защото в момента Nothing Phone двойката на сайта на смартфон BGS струва около 1400 лева и това е наистина на половин цена от един флагшип. Да, не е с най-новия Snapdragon процесор, но по на това е с старият най-добър Snapdragon процесор, който все още се представя много добре. Да не забравяме, че и Nothing Phone 1 все още се предлага и на нашия сайт в момента струва около 800 лева и не е и той никак лош избор. С едно изречение Nothing Phone 2-ката ни дава добър перформанс, добър живот на батерията, дисплей, който е с 120 Hz и е доста ярък и то на много достъпна и приятна цена. Това ще бъде ревюто на Nothing Phone 2. Ще оставя линко в описанието за него. Напишете долу в коментарите вие какво мислите за Nothing Phone 2 и като цяло за Nothing като компания би ми било интересно да чуя вашето мнение. Ще се видим в следващото видео и между другото имам влогове, които да качвам в моя канал. Даже са доста на брой, така че цъкнете банката и ще се видим скоро. Чао!